Добро утро. Тази сутрин почнем отново. Да видим какво ни готви залива. Я да видим сега какво хвана за обяд. Ето да! Да, даже втората е по-голямо. Да, абсолютно. Аз го видях тя. Браво! Мами идеме навсякъде. До рече. Това е. Пред квартира. Еми да ги почваме. Пред квартирата на супер якото плащче, където няма почти никой. Тук сме само ние и съседите. Това ще направя на сутрешна тренировка. На помпи падалборда. И изпъна бицарата с едно много приятно кокали. Кокали ли е? Сафрит ли е? Семета. Важното е, че днеска ще се папа прясна рибка. Нали така, Моника? Да. И с прякото съдействие на Спайдърмен, който наблюдава процеса критично. Да. И сега, докато тати си почива, мама ще помята. Тук няма камъни никъде да закачиш. Аз ей тая рибка вървеше бати лаврак. Така че мисля, че тук ще е мястото. Айде, давай! Пускаме в ход женската сила. Как беше? Адска сила и... Или адска злоба. Чакай, леко. Да, давай сега. Тук отпред дълбочината е много приятна. Пусни го, ще потъне или потъна от дъното. Дълбочината е много приятна и кокалчето ма взе направо от дъното. Ела да се... Малката милчица, бе! Ей, кой е капитана, бе? Тате, помагай така! Помагай, тато! Капитан голям ли, бе? Каква си, малката мишка, бе? Прашваме! Айде, Манико! Айде! Чао! И те така. Арай, няма никой. Жената и детето заминаха да море плават. Биричка, море, тишина. Какво му трябва повече на човек? Ето го, бе. Как си седи батко на столчето. Благо, нежно. И рибката е там. О, това е някакъв друг вид. Морска лястовица. Това не е трап. Не. Това е много хубава рибка. Това за първи път. О, да, задължително. Много е красива. Ела ли видиш тази рибката? Ела ли видиш? Много е красива рибката, тата. Морска лястовичка. Много красиви. Но не стават за ядене. Напротив, много са вкусни, обаче живеят по две. И затова сега тая ще я пуснем, за да може да си отиде при дружката. Стават много големи. Чакай, чакай. Прибери.
Ей да, бягай. Бягай, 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 бягай. Повече на такива неща да не се хващаш, ей. Морска лястовичка. За първи път хващам такова. Добре, че пак бяхме тук да видиме. Страшно красиво. Ама аз имам пък по-красива лястовичка. Снимай го, моля те, са това. Е, това дед го прави в момента. Снимай го. Шпингистите отскочил. И сега аз от тук Всеки шпингист си мечтае за това нещо, но всеки се подиграва. изкачвам с... Пусни ме, пусни ме! Златната рибка. Така, сладурчета. Хващам падълборда и отиваме там. Да обиколя и като се върне, почваме с карта. Ангеле, пожелай ми да се върна с риба. Знаеш какво ти пожелавам? Да фанеш 3 кила нещо, да ти гледаме, защото от тук ще снимам на увеличение на зуб. Чакам да станеш, да ми намигнеш само, да го метнем във водата. Не правете това от дома си. Айде спри, бе! Така. Абсолютно цекана. Каяка на бедняк. Ударете по един лайк и един сабскрайб, да увеличим бройката в YouTube, да мога да си взема истински каяк. Тати си тръгва. Бяга. Е, бати кефа! Рай! Рай! Леон трябва да си взема каяк. То било сладка работа. Каяче. Ето и падълборчето. Само да няма вълни, защото бърните ли са, жала да ви майка. Обаче си е много блага работа. За много време обикарам залива. Е, баси кефа. Мога да изтървахме рибето, обаче единственият удар, който имах, обаче това ще се повтори следващите дни. И риба ще хвана от падълбор. Да, тате! Хванах рибка, Манико. Да, ама изтървах. Изтървах. Докато пусна камерата, изтървах. Една рибка само ми удари. Колко става часа? Реши да изжая, защото викам много късно стана, трябва да почне. Да. Така е. Така и планирах. Опа! Това да падя барбекю. Нова рубрика. Да сготвим вкусно рибка на скара. Преносим си тайния сос. До сега го правихме двамата. Бихме го в квартирата. Лимон. Но не е бял. Не е бял. Да, лимон. Не е сметанов. Лимон, зехтин и сос. Да. По-ленькав лимон. Виж? Значи ако ни свършат лимоните, знаем къде. Да. Арай! Арай! Ето и бат Стефан най-накрая седна. Да. Сега чакаме някой да му донесе една биричка да сложи в ръката. Така. Отпусни се така.
да си почил. Това трябва да го направим вечерта, защото вечерта мислиме да ловиме едри кокали, големи лавраци, морни сафриди. И някой друг по-амут. И някой друг по-амут. Дай насам. Да види ръчичката какво прави. Вълшебния сос. Вълшебния сос. Да е сочно месцето. Ох, батко. Абе, ти си като Мерлин, бе. Като Мерлин си, оня магиосник. Като той от Астерикс и Обеликс. Научил си нещо от мене, бе. Ще стане човек от тебе, ясна работа. Станеш човек. Слушай, бачо Стефчо, ще станеш човек. Слушайте всички бачо Стефчо, защото той знае къде са вълшебните места, къде са рибите, как да ги хванеш и най-важното е... Най-важното е, за да станете ора. За да станете ора, Слушайте бат Стефчо. че бат Стефчо. И после на скарата. Мамо! Сега вече ще станете ора. Очо! Пипари, бе! Две риби начини. Сафрит. 38 санти на сафрит, бат. 38 санта си 38 санта, да. 38 санта са 38 санта. Както и да ги мериш, каквото и да ги правиш. Размера има значение. Значи една риба, двама човек. Сафрит. На чепаре, кука, номер 8. На зелено ламе. Котио. Значи сега, ако бях котарак, шак съм фрая. Ама аз явно съм котарак, защото съм фрая.